Здравейте, хора! Днес сме с четвъртия епизод. Аз съм Фрибол 94 694 сме на 9 протобъга. Днес ще направим клипът, като обзавеждаме къщата и нека да започваме. Аз сега отработвам 40 дърво. Този 9 прото ми е много от полза, защото събира по много дърво. Прави всичко. Ще направя гирка и отиди малко кабел да събереш. Ето, направи две гирки. Ето ти. Къде да спомня чисто? Аз направих. Капчик не было. Много спроза. Аз направих. Ама сега пък айде. Чакай, дай офърли го. Дах ти една гирка, да чупиш кабел. Дай и крафтни тейбъла. Ето, обаче нали ти всяка страна да има. Защо пък дай дървото? Не ми трябва дърво. Имам дърво, ще дам. Отиди кабел да събираш. Този крафтинг тейбъл ще го носим с нас в мините, за да може да... Аз за това го направя. А и хора, вижте най-новото изобретение, което аз го измислих. Вижте сега. Тунелче. Напърво ще излизаме. Аз събера кол. Имаш кирка? Да. Чакай да го взема само. Тук имаш... Аз нямаш толкова. Сега ще попусна не. Добре, чупи. Аз тук някъде. Да чупя ли? Да. Айрон намерих. Гуд. Ето го. Добро. Ето намерих кол. Аз кол не съм намерил още. Я не гледам така, где има кол, ама... Ето намерих. Ама и то доста кол. Не да ти да взех, трябва да намерих кол. Кол чупи. Чак да кажа кол. Голд. Бих намерил тук голд. Кой лево си? Трети. Ти? Да, и аз съм трети. На мен не ми дава много експи. На мен ми дава. Ама по-малкочко. Виж на половината веки. И да не кола лъж, като ми спиш. Не, ще не спиш. Не. И да ме да си спиш. О, не! Сега ти видим за името. Аз паднах някъде. Ще видиш ли ми името? Вижте кой човек. Паднах на някакво място и течем още много кол. И аз съм 3 лева и половина. И аз съм 3 и половина. Половина? Маче ще вдигна 4 вече. Това трябва... при тебе? Не, чупте там. Аз тук попаднах на някое място. Дето никой не знае какво е. Трябва се направим легла. Аз имам вълна. Колко? Значи имам една бяла и една кафява или черната. Имам 3 бели и една такава. Сива. Бъгнат. Имам за Още две кой легла. имам? И точно за 2 легла имам. И хора сега как да се върна. Ето тук. Я сега проверим. Аз си задам. Завалява ядеш. Когато направим камъни, кирки, стени, тук набираме. Събирай кабел, тук ти се сварти кирката. Не, кирки камъни. Що само кирки правиш? Не е спрос. Ма що само кирки? Я ще ги събрам в 10. Да само за кирки, за минута не смисъл. Вече намерих място. Къде ще правим минута? Взета малко. Не боли гърлото. Галко. И да поискаш. Какво правиш сега? Дайте си купиш и купиш на
Я це довго сидів. Ляха, не можна світ. Я то дуже сидів. Добре. Лезом за такого, за районом. Ляха, четвертий левел. Лезом, третий не водоводного такого. Основного вида. Всяко, как относится. Немає этого слов. Каменет. Обвязаны крестики. Техники. Правда, не такие заметы, а наверное, дай инстанта. Дай чек и дай прикол в честно. Ё-моё, дай прикол. Такая прям. Дай сам себя. Вдруг вот сейчас сам зайти. Ну, правда, ну. Да, закусила. Ну, много люблю. Да, направо. А прям... Элю. Да, направо. Идти направо. Далеко вниз. Ами, аз трябва още една бяла вълна. Мотор може да се прави при различни вълни. Не може. Надиш. Добре, пай се. Добре, виж, че не може. Виж, тук не трябва. Не буде звучити ли? Дай. Чакай, аз ще направя. Ай, че стария бил, ето иска да му направя. Ето тук бялото имам две бели вълни и една такава. О, виж, много... Имам... Ето още една бяла. Хора, както видите, пушка вече не е втора, става само да е. Дай ли го, че да го сложи на това. Цял макет, коментарите, ако не е харесвате. Дай вълната. Я бы проверить, Да си измисля. Нали ще ги спечелим? я нямам проверить. Нали си спечелим? Може. Арен. Арен. Как не я что не видно. Я не делаю. Сега не беше. Ще види често. Ще правим. Умаляй да правим такова. Ще направим. После решите да бъде църниче. Мога да направим червено лего, виж. Искаш ли? Има нещо да види. О, това става много. Написай на легло. Ами, Издаде да спим. мога само червено легло да направя. Да, аз имам две. Не, искам едно червено дъно. Или две червено. Едно червено ще има да гледа. Не мога да гледам.
Не, не червено. Ами да не... Аз ще... Ако искаш да ти го направи чуй червено. Добре. Аз вече ще видя. Не, бикира, съм се. Моля да стига за Чакай, не още. Ама чакай, да видим да стига. Няма нужда, трябва да ми е нужда. Може да стига, няма да още. Айде пита. Не може. Нещо. Не, захили. Хубаво. Ами, талант да съм и ти се появи. Ема крава и пати. Какой сериал? Аз искам да бъде звук. Добре. Мога да продължим да бегат. Колко минути? Вече 13. Тук повече от 15 минути не знам. А той има още в делисно, още не трябва. Там той още една друга, там долу да среща сега. Не, там още виж на кабинета, е там. Не знам. И хора, това може да бъде от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за канала ми. Дайте един лайк. Пишете коментар дали ви е харесало или не. И чао!